Тръгнали сме за колата. 2 февруари 2012. Какво прика? Днес е 2 февруари, ден на курви и курвари. Честитки празник! Тати, честито! Тук имаше табелка явно. Чекай. Тук да види. Благодаря да ви се връща. Таш помниш, тук вчера видяхме сърна ония ден. Помниш? Стои мама и гледа и само по едно време гледаме едно животинче, така стои ме гледа. Тук върху поляната. Да. Ма това за един ден толкова навале. През целия си живот толкова снег не съм виждал. Една куп са събрани. Не наведнъж, една куп, ако се избереш, Да. няма да видиш толкова. Вы чакайте тук, след това те. Разкопаното. Разкопаното, да не пропаднем, не знам къде. Тут капай и не разкопаш. Вижда просто така напред. Напред ли? Давай. Айде! Yes. Полагам, не ето тази купчинка наша кола. Стига. Вие точно ли знаете къде сте паркирали? Точно те къща има. От тази страна първата къща.